Здравейте хора, днеска е 15 юли и аз продължавам моя Daily Vlog Challenge. Това е както може би някой от вас се сещате Валери. Аз съм Валери. Днеска ние сме в неговата работилница, където работим по нашия супер секретен проект във връзка с един косплей. И ще направим всичко възможно да бъде интересен. Да, днеска няма да ви показвам цялото видео в това, което правим. То ще бъде в отделен документален филм. Но ще ни кажеш и горе-долу какви дейности ще вършим, без да казваш какво ще правим всъщност. Но какво точно какви неща ще майсториме. Ами, като цяло ще оформяме един косплей, като ще мажем фибростъкло и полиестерна смола върху фибран, което ще е интересно за повечето косплеери, защото полиестерната смола разяжда фибрана. Аз ще покажа как всъщност не се разяжда, което е... Внимавайте, косплеери. Добър туториал. Ани Венчър наближава. Да, този между другото, само да кажа, този супер секретен проект, който правиме, е за Ани Венчъра, който е през септември месец. Тъй, че 5 и 6 или 5 и 6 септември. Първата съботен ден на септември. Тъй, че очаквайте го. Очаквайте го.